Фестивалът на занаятите и изкуствата в Добрич тази година ще се проведе в 2 издания – пролетно и есенно, съобщават организаторите от Фондация Добруджа – История, традиции и култура. Инициативата стартира миналата година при голям интерес и продължава в развитие с богата съпътстваща програма. На 26, 27 и 28 май до сцената на площад Свобода фестивалът ще събере десетки участници, които ще представят част от богатата палитра на българските обичаи и култура. Художествени занаяти, приложни и изобразителни изкуства, които съчетават лично производство с творчество и традиция. Те ще имат възможност и да се изявят в работилници за малки и големи. Фестивалът ще бъде богато украсен с музикалното изкуство на 12 танцови и певчески състава, които ще радват гостите с чудните ни български ритми. Специален гост на събитието ще бъде почетният гражданин на Добрич, народната певица Галина Дурмошлийска, която ще проведе индивидуални и групови уроци в майсторски клас по народно пеене, а участниците в него ще имат възможност да се изявят на сцената. Ретроакценти по време на фестивала ще внесат Автомото клуб Толбухин и възпитаници на професионална гимназия по транспортно обслужване и лека промишленост. Ученици от специалностите модист и фризьорство ще пресъздадат облекла и прически от 19 век, а автомобилистите ще покажат своите ретро-бижута. За участие в изложението се приемат заявки на Facebook страницата на фестивала, на имейла и на телефон 0879-880143. Записване за майсторския клас по народно пеене на телефон 089-77-92-90.